Здравейте, това е Радио на Кулата, програма 1001 нощи. Както ви обещах предишният път, днес ще разгледаме The Yes албум на групата Yes. Този албум е издаден в 1971 година, а групата Yes се занимава предимно с прогресивен рок. Едно време хората, когато са правили прогресивен рок, те не са го наричали прогресивен, те не са знаели, че са прогресивни, не са се възприемали като такива, викали са му симфоник рок, защото е бил доста вдъхновен от класическата музика, която те са смесвали с модерните R&B настроения и рокаджийските настроения. И така се получавали прекрасни неща. Групата Yes специално за мен беше един скрит диамант доста дълго време. Първо, защото прогресивният рок ме намери доста късно в моя живот. Второ, защото в България като цяло подобни групи не са толкова известни. И може би трето, защото за феновете на прогресивния рок някакси Yes стои на страна, не знам защо. Те се фокусират повече върху групи като Rush, King Crimson, Genesis. А Yes така остава по-на заден план, което е абсолютно незаслужено. Те са ми любимата прогресив рок банда. Може би защото тяхното звучение доста наподобява някои от нещата на Франк Запа. Този албум, The Yes албум, е третия им албум и въобще не е най-добрия в тяхната кариера, поне по мое лично мнение. Като гледам изслушанията в Spotify, по мнението на много други хора, но е един от първите албуми, в които те оставят музиката да се развива и започват да правят по-дълги песни, което води до по-натам, когато техните песни започват да стават по 20 минути, което е прекрасно. За жалост в този албум няма нито една песен, която да е повече от 10, но пък и 10 пак става. Прекрасни са. Сега ще ви пусна най-слушаната песен от този албум в Spotify. Казва се I've seen all good people. Може би някой от вас си я чували вече. Сравнително популярна е и пожелавам приятно слушане. След нея ще си поговорим още малко. I've seen all good people turn their heads each day, so satisfied I'm on my way. I've seen all good people turn their heads each day, so satisfied I'm on my way. Take a straight and stronger course to the corner of your life. Make the White Queen run so fast, she hasn't got time to make you a wife. 'Cause it's time in time with your time and this news is captured. Just remember that the goal is for us all to capture all we want. Yeah. Don't surround yourself with yourself. Move on back to squares. Send an instant comment to me. Initial it with loving.
Групата Yes съществува и до днес, за щастие. Сменила е над 20 члена сигурно по време на живота си, но има един член на групата, който е с нея през цялото време до края на живота си през 2015 година и това е Крис Куайър, техния басист. Има много характерен бас в Yes, много е мелодичен. Крис Куайър е един от най-добрите басисти според мен. Много от песните на Yes са характерни точно с това, с техния мелодичен бас. В класацията има още 2 техни албума, един от които е Fragile, също от 71 година и тогава ще си поговорим повече за баса и за Крис Куайър. Иначе групата Yes е известна най-много с Owner of Lonely Heart, която всички сме чували, защото по някаква причина е във всички радиоплейлисти на класическите хитове и така нататък. Но тази песен е не Yes, тя е анти-Yes песен. Реално няма нищо общо с стила на групата. Ако позаслушате някои техни албуми, за което аз ви насърчавам да изслушате този албум, The Yes албум, и да продължите, ако ви харесва, ще разберете, че групата въобще не е Honor of Lonely Heart. Сега ви пожелавам прекрасна седмица, прекрасен ден и с нетърпение чакам да видим какво ще ни се падне да слушаме утре. Чао!